Здравейте, YouTube, аз съм Мак и ще ти покажа как да си направите туалетна и мивка в Minecraft, възможно най-реалистични за вашата къща. Така, първо започваме с туалетната. Изкопавате един блок казан, пълните го с вода. Тук зад него слагате това, един блок и за като казанчето, за възможно най-реалистично, нали? Слагаме една плочка. Отстрани една кука за капан, като ръчката за водата, и тук един капак. Това беше туалетната и сега и мивката. Два блока пред първия казан, пълен с вода, и тук една ръчка, кука за капан, като чешмичката на мивката. И ето го, не е много сложно, но това е първият ми клип и се чудех толкова какво да направя. Това беше, аз бях Мак, довиждане.